Българската федерация по спелеология обединява дейността на над 30 клуба в страната, един от които е спелеоклуб при туристическо дружество Родни Балкани, Варна. Спелеолозите се обучават по единна 5-степенна програма, която им позволява да овладеят алпийските методи за безопасно проникване. Запознахме се с лична екипировка, осветителна техника, въжета, стълби, карабинери, направата на възли и създаване на изкуствени и ползване на естествени опори. След това изучавахме движение по въже и стълба, направа на система с единично въже, направа на парапет, движение по водни галерии с гумени лодки. По време на обучението се запознахме с методите за самопомощ и организиране на спасителни акции при аварийни ситуации. Всичко това е потребно, за да се извършат поредица от изследвания за всяка новооткрита пещера. Хидроложки – за дебита, температурата и качеството на водата. Климатични изследвания – за влажността, температурата и въздушните течения. Биоложки изследвания – за проучване фауната в пещерите, която се разделя на 3 групи. Троглоксени – животински видове, които случайно са попаднали в карстовите кухини. Троглофили – пещеролюбиви насекоми, животни и птици, които временно обитават и се подслоняват в пещерите. Откриваме предимно комарчета, пеперуди, пещерен щурец, някои бръмбари. Също така българските пещери се обитават от 28 вида прилепи. Те са летящи бозайници, насекомоядни са и не са опасни за хората. Троглобионти – животински видове, които трайно обитават дълбоките части на пещерите и всички процеси при тяхното размножаване и хранене се извършват също там. Разпознаваме много безгръбначни, хранещи се с гниещи вещества, мокрици, многоножки, някои видове бръмбари и хищници, скрипи, паяци, псевдоскорпиони и други.